Така, започваме си разходката в Загреб. Сега тръгваме посока пешеходната улица, пешеходния площад. Тук имаме някакъв музей, музей Мимара. Отвънка има цветенца. Хубаво така, сградата е голяма. Това отсреща е хотела, в който съм отседнал, Westin. Значи стара сграда, но вътре е правен ремонт, така че хотела е окей. Значи типична архитектура австро-унгарска, средноевропейска. Много сградите така имат орнаменти. Нали, боковете и жилищните сгради са типично комунистически, но като цяло сградите в центъра имат така австро-унгарска архитектура, наподобяваща Виена, наподобяваща Будапешта. Така. А там на продължаване нататък, виждате табелата, има много музеи. Технически музей Никола Тесла, музей Мимара, музей Дражен Петрович. Значи това е името на баскетболната звезда, която загина преди доста години вече в катастрофа. Етнографски музей, Хърватски държавен архив, ботанически градини, археологически музей, много музеи. Така, виждате сградите как изглеждат. Този австро-унгарски архитектурен стил. Има паметници доста и тук вече има някаква модерна сграда в центъра. Общо взето в центъра тревата се поддържа, прясно окосена. Цветя, подредено е, направено е. Паркинги има навсякъде. Доста, доста туристическо. Много италианци идват тук в Загреб. Италианци, немци. Виждате трамвайте. Старички са. Не са някакви свръхмодерни. Но въпреки всичко така изглеждат поддържани. Ще прекусим от тук. Вижте сградата колко е богата на орнаменти, статуи. Горе имаме хърватското знаме и знамето на Европейски съюз. Така има малко готик стайл също. Това предполагам, че пак е някакъв музей. Най-вероятно. Приятно е за разходка. Така, тук имаме някакви... Предполагам, че това е трябва да бъде някакъв фонтан, който в момента не работи обаче. Но тревните площи, озеленяването е така на добро, високо ниво. Насякъде всичко е разчертано, където е за паркиране. И от тук вече тръгваме посока пешеходните улици, пешеходния площад, който е доста голям. Имаме още може би около 7-8 минути пеша ходене до там. Но вече заведенията започват. Както преди или в предишно видео споменах, Загреб е един от градовете, в които съм бил с най-голяма концентрация на заведения. Страшно много заведения. Обичат си балканците да си седат по ресторанти, по кафета. Навсякъде иначе са културни, спират на пешеходни пътеки задължително. Ето виждате, хората обичат да седат отвънка след работа. Кавказ.
Ресторанта се казва Кавказ. Културно е направено. Между другото, много чужденци чувам, много чужда реч. Още е сравнително празно. Вчера минах около 10 часа, 11. Всичко беше пълно с хора. Макар че в повечето ресторанти вчера след 10 часа вече не сервираха храна. Повечето ресторанти казаха, че кухнята работи до 10 часа, макар че намерих ресторант, в който можеше и след това да си поръчам. Стигнахме и до площада. То реално беше на 50 метра от където последно снимах. Тук имаме пешеходно, изцяло пешеходно вече. Почва. Явно това е любимо място за хората да си определят за срещи, защото виждам така доста хора чакат. Нали? Както във всеки град си има места, които са обособени. Примерно се казва, чакаме се пред ГУМ, чакаме се пред киното, чакаме се на Патриарха. Явно така и този площад е така известен, където хората си определят срещи. И сега идваме на тази уличка, която вчера бях. Момчето на рецепцията в хотела ми я препоръча и наистина не съжалявах, макар че дойдох малко късно, дойдох след 10 часа. И както казах, на повечето места вече бяха спрени да сервират храна. Въпреки всичко намерих място, къде да седна. Улицата се казва Ивана Ткалчича. Не знам точно как се чете. Ще сложа един линк. Евентуално ако дойдете в Загреб, задължително трябва да се дойде в тази улица. Предполагам, че още е малко рано, между другото. 8 часа е. Предполагам, че хората ще чакат да се поразхлади преди да почнат да излизат. Вчера имаше много повече хора, аз като дойдох. И така, от тук почват всякакви заведения. Първо ще обиколя така и после ще намеря някъде местенце, където ще седна, ще си поръчам една бира и предполагам, че като леко почва да се смрачава, тогава хората ще почнат да излизат и всичко ще бъде пълно. Така че използвам момента, в който още няма толкова много хора и ще си намеря местенце някъде за биричка. На няколко места в Загреб видях да продават царевица. Ето е царевицата. Едно това заведение седнах вчера. Тук кухнята работеше до късно. Виждате. Така, по уличките също има заведения. Вина пият хората. Гледам, насякъде пият бяло вино и бира. Главно това се пие тук, бяло вино и бира. Но ето това е цялата улица,
са заведения от ляво, от дясно. Буквално са едно до друго. Като стане тъмно, от всякъде има светлини, от всякъде има музика. Доста така повдига настроението. Има всякакви такива. Заведеница. Първо седнах на това заведение, обаче кухнята беше приключила и реших да си потърся друго място, иначе това заведение вчера беше много пълно. И чувам навсякъде се говори на английски, на италиански, на немски. Всякакви малки заведеница. Това е шри-ланкан ресторант. Тук имаме някакъв бар. И заведенията продължават, не се свършват. Тук имаме някакъв ресторант отгоре. Също, който може би е малко по-така upscale. Може би съм виждал нещо подобно в Гърция, улици с толкова много заведения едно от друго. Спахме в един град преди миналата година всъщност. Дори по време на пандемията беше буквално хората стояха един върху друг. Йоанина се казва градчето. На около 300-250 км от, може би от българската граница. Посока Игуменица. Беше нещо подобно, но мисля, че тук има повече заведения. Не знам, може би не трябваше да ходя в този предишния ресторант около 4 часа да ям, защото сега в момента не ми се яде. А щеше да е хубаво да седна някъде с една биричка да си поръчам нещо за ядене, но просто няма как да стане вече. Ще остана само с бирата. Между другото, на този ресторант Батак видях доста добри ревюта вчера. Мисля, че е време вече някъде да се избера да седна и след това ще продължа. Почва вече да се смърчава и все повече хора почват да идват. Заведенията се пълнат. Общо взето това е Загреб. И при положение, че днес дори не е събота или неделя, днес е четвъртък. Виждате колко хора има навън по улиците, колко по заведенията, всичките, буквално всичките заведения са пълни и хората продължават да идват.
от всякъде почва да увеличават и музиката. И след малко се превърне цялата улица като една, като един клуб с различни музики от всяко заведение. Има барове за наргилета, има барове за десерти, сладкарници, има бирари. Има ги и стрит артисти, и музиканти. Общо взето много колоритно, много, много интересно. Има по някои кафета, има дори и диджеи. Така че не е необходимо да е петък или събота, за да има парти. Поне в Хърватска. Хърватски знамена, има катедрала, католическа катедрала. Тук има някаква крафт брюари, пивоварна с всякакви тъмни, светли. Отгоре най-вероятно се дават апартаменти. Студио апартмент Загорка. Загорка. Улица се казва Калчичева 31 е това. Калчичева или нещо от този род. Всякакви артисти. Small antiques, винтидж неща. Вече дори след малко със сигурност ще почне и дори разминаването да става трудно по улицата. Явно хората в Хърватска излиза след 9 часа по улиците. Тук имаме бар за наргилета. Коктейли. Нормални кафета, ресторанти. Чувства се много туристическо, макар че това е столицата на Хърватска, като цяло Загреб не е известен като толкова туристически град, като останалата част по крайбрежието на Хърватска, което е по Далматинския бряг. Дубровник имаме Риека, имаме други градове, които са известни туристически градове по крайбрежието. Загреб, като всяка една столица, е по-скоро привлича бизнес, привлича хора за работа с повече възможности, но виждате, че настроението е доста туристическо. Имаш чувство, че си в някой летен резорт, са навънка, ядат, пият, радват се. Така, тук имаме още някакви музиканти и мисля да... Това тук е малко... Много италянско, по-скоро, не малко, много италянско, такива лющени сгради, отвънка семпли, масички, типично като в Италия. Тук имаме улични музиканти, даже имаме хора, които танцуват отстрани. Значи за тези, които пътуват специално от Западна Европа за България, ако искат да разделят пътя, горещо препоръчвам да направят една спирка за една вечер в Загреб. Със сигурност няма да съжаляват.
За първи път спрях в Загреб преди 2 години. Излязох така набързо, доста ми хареса и този път съм по работа тук, но въпреки всичко се радвам, че имам възможност така да пътувам дори и по работа в различни места по света. Тук имаме една странична улица, която пак има такива малки заведеница. Буквално целият център на Загреб е усеян с заведения. Има някакви магазинчета. Сладолет. И още малки заведения. Така, продължаваме с разходката. Тук имаме нещо като стрит барове направени. Не знам как стои въпрос с клубовете в Хърватска, но предполагам, че има и нощни клубове доста, но днес специално няма да обръщаме специално внимание на нощния живот, а по-скоро на вечерния живот, който минава по тези заведения. Така, и тук някъде разходката ни ще приключва, защото трябва да се прибирам обратно в хотела. Имам да правя онлайн чекин на полета утре, който ще лета от Загреб до Скопие, Македония. Така че това ще бъде тук някъде края на нашето видео. Ето виждате заведения и пак заведения. И натам, навсякъде. Така че тук ще приключи нашата видеоразходка из Загреб днес. Надявам се, че ви е харесало и може би някой от вас, който вижда това видео, ще се вдъхнови, като минава през Хърватска, на път от Западна Европа за България, ще си направя една спирка и съм сигурен, че няма да съжалява. Това е от мен за днес. Чао и скоро пак ще направим други видеа. Казах чао, ама се включвам още веднъж. Имам още заведения, където тук съвсем скоро се очаква да почне и някаква жива музика. Така е, просто заведенията нямат край.